Добре дошли отново. Малко забавяне, ама код такова, в крайна сметка. Пак сме на капчето. Този път днес ще направим по-динамична стрелба с калашника. Също нещо, което правихме на механичната, както правиха на колегите, за прецизната стрелба. Сега ще направим същото и с динамичната стрелба. Както те го направиха, ние ще направим също. Почнем с Мозамбик. Стандартното упражнение, 2 в гърдите и в главата. После ще направим билдрил. После ще направим, ако има време, и бокс дрил. 2 мишени през около метър една от друга, 2 в гърдите на едната, 2 в гърдите на другата и по един изстрел в главата на всяка една от двете мишени. И ако остане пак време, защото сме ограничени все пак, ще направим един изстрел през зареждане, бързо, бойно, emergency, както искате да наречете, и още един изстрел. Един през зареждане, един. Дистанциите са ясни, упражненията са ясни, които не ги знаят да си ги гугълни, защото нямам намерение да обяснявам на хората, които не знаят за какво става въпрос, какво ще правим. Така че, да започваме. Време? 2:56. Готов. Време? 1:40. Готов. Готов. Дай. Как се времето? 1:58. Добре. Ай. Сега, следващото упражнение, което ще направим, билдрил. Мишената, облепена, няма дупки по нея. Дистанцията. Видеооператора ми държи таймер, той ще ме пуска, той ще каже какъв е резултата, ще покаже на камерата, така че да няма нищо скрито покрито. Теста ще го направим с SAR M52F, това, което говорихме в първия клип. Този път ще пробваме, тестваме в момента и пълнителя, който е даден за тестване от производителя, който е наш голям приятел. Второто упражнение ще го направим с пълнител на същата фирма, само че 10 зарядни. Така че аз съм готов, когато сте готов ти. Билдрил! Време? 2:31. Дай ми само другия пълнител. Ще го направим пак. Аз съм готов. Време? 2:67. Виждате, това става, когато се стремим всичките патрони да са вътре в мишената. Сега ще наблегнем само на скорост, за да видите каква е разликата пък там. Аз съм готов. Не! Добре, аз съм готов. Време? 1:55. Да видим 1:55. Броим! Почваме да броим. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1,55, 6 изстрела. Точка. Сега ще правим един изстрел, презареждане един изстрел. Гоним тук време, не гоним чак такава точност. Аз съм готов, когато си готов ти, пускай. Време!